И здравейте, ашлаци! Ние сме отново тук с тенгата. Днеска ще играме... Кво е това, бе? Лего Jurassic World и Jurassic Park и Stars и трилогията на Лего и четрилогията. И осмологията на Лего. Ние играем. Ние не спираме да играем. Днеска ще играме пак на... Ще говорим на български и ще правим най-доброто walkthrough, което сте виждали в вашия живот. Наслаждайте се на видеото. А не, първо той да каже 2-3 думи за него. И аз за първи път игра тази игра като последния път. И аз игра за първи път като последния път, ама това не ме оправда. За вас си купувам специални игрите да ви ги покажем, да ги тестваме за вас. Колкото и да не ни харесват. Така, трябва да натиснем някой бутон. Натиснахме някой бутон. Значи... Какво да кажа за играта? Не, чакай да кажа нещо за играта, само за играта искам нещо да кажа за играта. Играта е... Ще играме на New Game. Така. New Game. Играта излезна преди 3 или 4 години. Комбинация между Jurassic Park и Jurassic World. То, гледайте какво се плезе то. Това ще го видят всички хора. Не, ще го трябва. На този свят. Не, няма да го изтрия. Ние 2 милиона абоната, които имам, всички ще ми го покажа. И... Играта е супер забавна. Както казах и първия път, това е една от всичките поредици на Лего. Но ако играете сами, играте адски скучно. Винаги 2. Минимум 2. Чудим, че е безинтересно. И много безинтересно. И прогледайте филма, много як. Да, и Jurassic World и Jurassic Park. Парк е 93-4-5. Тогава World съм гледал. Да, World са излезна, ми от гледа по миналото. Това беше много як. Ефектите всичко. Да разцъкаме. Раптор трансфер. Сега трябва да преместиме рапторите. А ние не сме драконите, ние сме хората. Не, после ще сме и с динозаврите. Динозаврска на чуждестранен език български. Чакай, съм супер на телефона. Ти искаш да си обърнеш телефона? Аз къде съм? Дави, момче, дави. Покажи на тия. Ето е огром... черния. Да, не бъди расист. Извинявам се. Ти как ги правиш? Аз даже не знам как се спомня. Абе, натискай квадрат, ходиш, тичаш и... А, като последната игра е това. Да, и ти си най-добрия. Не стихих, бе. Трябва да построиш това. Можеш ли? Не знаеш кръкче. Да, разбираш, ще мога. Можеш, браво. Ти си най-добрия на света. Я застани там са отпреда, не виждаш ли, че ти по-долу ти мига едно? Не само се мога. Ай, не мога да се понася. Ето къде застани, където съм аз сега. Ето. Ай, ще те застрелям, бе. Как ще... Айде, мърх се. Ай, насни кръг. Добре, не ми го казай, чак толкова тъп не съм. Мога да... Добре, ще му казваш. Айде тихо сега, защото трябва да скача на стълбата. Виж как се качвам на стълбата. Цак, цак, цак. Ти кой ще стреляш, бе? Ще видиш ти. Аз кой ще стрелям? Аз съм един път. Ще стрелям който ти искам. Браво, браво, телефоните звънят. Не така. Извинявам се, малко съм красив. Имам такова. Какво искат от мен? Диско почка в ръката си, че тегна ти кажа аз на тебе. Какво е това? Комбо пиодели. Нищо не е, това е ДНК, пока ти какво правиш. Так, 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 так. Но в филма по принцип нямаше толкова много... Тук, ела тук при мен, ела надолу, надясно, надолу, надясно, надолу, надясно. Тук, ела, тук, ела. Тук. О, май год, виж ковичка прави. Правиш ти. Къде си? Тревички. Къде ще е? Надясно. Ти можеш да се минавам през тук също. Добре, ето ме, там съм, ето, ела тук, не е тук. Трябва да дадеш ток, ти си... Виж, бах ти тъпото, само ти че... Ти си жица, бе, брат ми. Само черните тук предниш. Беде, виж как се стои. Ти си работник, ела тук също го натисни това. За всичкото Роми, което танцува. Така, 2 от 3, сега трябва да намериме... Ето, аз видях на такова. Не, нищо не си видял. Ти още не можеш да виждаш, не знаеш ли? Тук некъде... Аз как се качам с губички, бе? Забравих се, не мога да скачам. Как се скача? С кое? Не, губички се правят. Бам, бам, бам.
Точно така, браво, мой, ти си супер интелигент. Така. Бутите, момчета, бутите, ви сте машини. Искам да ви се как изглежда това динозавър. Малък. Такъв от лего. Ай, ние трябва да бутаме. Един шамар само и това е. От къде да го бутаме? От към мене. Ама с кое? Само натискаш напред. Кога ще избяга това динозавър си? Спокойно, не се притеснявай, всичко е под контрол. Между другото, играме 5 минути и мисля, че достатъчно показваме ви играта. А, ела е тук, са, е тук, ела е тук. А, не, аз съм тук. Ти не си толкова интелигент. Ето квадрат, триъгълник, квадрат, глеса, цак, цак, цак. Виж, 7-1-1. Просто съм много. 7-1-1, не можеш ли бъдете? Мога да го напиша с джойстика си 7-1-1. Ела тук, дай ток, ела тук, ти нали си точко жицата. Къде си ти? От Тулипино. А, така, сега скача по стълбата. А, това е стълба? Да, това е стълба, все още. Ма не при тоя, бе, ела тук, дай ток, една това, бе. Как ми фраси? Ти нали си точко жицата, дай ток. За всичкото роми, което там си, браво. Изяш си, ето виждаш ли? Като всеки циганин да си ядеш кремвирша, да си ядеш. Не, добре, такива лицо. Няма, въобще не ме интересува. Важното е да става смяхно. Сега ще му вземе бурсичко. Това е брат. Това е динозавър, който е прасенца. Шута! Шута! Не си пуска кремвиршата. Бах ти. Бах ти идиота, аде. Да. Иска да умре с един кремиш. Ми, аз не си дам кремиш. Ама той е друг. Особено с лютеницо. Ммм, и сиренце. Колко мрези зми. Нещо не ги скипвам те. Защото не може, и мен много ме дразна. Да, много са... Етика, не, не, не може, резюм. Ето сега вече мога да играм. Много са гадни хора, много трябва да се чакат по един час тук, за да... Аз съм по-красив и по-младия. Ми по-глупави. Тъй, да се... Важното е да имаш акъл в тази глава. Какво справя? Би се тук и са били точки, бе. Как ме сгази? Ти ще фърси ме така. Всичко, което мога да се строи, строи. Нищо не мога да строя аз. Аз съм архитект. Окей. Окей. Е, те, какво искат от мен? Ма какво правиш там? Какво? Зихикс? Ти искам. Иска да го прочита се на английски. Ти не разбираш английски. Дай газ с тази прокснокачка. Виж как съм я засилил. Не ме прекъсвай се. Е, си ще пръсна тази на един аз. Повръщ тук, ама. Нямам живот сред тебе. Ей, верно ли? Виж колко малко имам. 50 пъти ми сказваш, искам да ги фасна на тази динамо. Добре, ела тук надясно, че положението е тежко. Трошете ако е окей? Не, бе. Виж, това са твоите такива. Цак, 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 видя ли какво става? Копай, мой, копай. Строй тук сега. Ей, тук отгоре също това да ги вземеш и тук. Не, сега се прави така. Оп! Не бе, махни на си то хик, стига си ходил при това ДНК това там. Не си така скача и ги забиме такова, пам. Я, ама не това почне да ни трябва женичката. Ма това е после. Чакай, там имаш също да трябваше да копам. Там е едната шифра си ти. Там трябва да се копа, когато копаш... Брунте. И всички роми са щастливи. Оооо, гледай горе какви далавери има.
Да, ти може да се качи тук. Дай надесно. Ти си женичката, да. Каква женичка? Ми, това е жена, бе. Помощка. Аз скача горе. Би го това. Сгуби го. Ти ви там би си всичко горе искам да обереш. Добре. Ти ли го вземеш това? А, това е стълбичка. За тебе, за те, които имаш се... с такива. Да, защото ние сме на нормално, като те го знаем това нещо. Не, не, защото си по-старши време. Що ме удръжи? Който удря, бе, виж си спън на такова. Имаш си 4 сръчица. О, аз си повече пари от те. Аз имам 14 000, как ще имаш повече пари от мен? А, това си ти, тоя вляво. Да, по-красиви. Аз съм жена, наистина. О май гот, аз имаш... Виж колко е жестока съдбата с хора. Айди, изви, че ми трябваш. Ела, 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 ела. Ето като трябва да скачиш, бе. Раламби, е тук. Ела тук на кръгче. А, айде сега горе. Прибий го това. Това е жена. Сега трябва да сглобим. Това да ловера джиска работа. А това ако съм... Ааа, кръгче. Също ми се малко болен, това хищ не ми харесва. Айди, идви, бе. Иди, че. Къде си? Тука съм! Oh my god! Тука съм! Е, това горе трябва да взема. Чакай малко. Ето, потрих ти го кача, се бори и го такова. Истина, не... Пак говорят... За какво говорите? Е, разказват си приказки. От хиляди една нощ. Ей! Не ме вържа още. Да, бе, знаем, че там трябва да отидем, бе. То е елементарно. Да, даже и аз знам. Защо ли ти, бе? Взех ти го, това беше. Взех ти го. Да, право на теб. С моите скилз. Оп! И сега от тука, за всичкото Роми, което танцува. Само се кача, само се кача ти на пупа каската, ай лами тука. Как си мислиш, че е ще... Един... На мото, да. Един път швейцата ширище. В кокщата се казва. Ела тука, ма, жена такава, ела. Ще фасне джинщи. Угата, ще иска съм гладен. Не мога да те бия, защо аз съм много зачарован от тази игра. Сама съм от тази. Не може, бе. Се мислиш, бе, се мислиш. Ай, пади долу, айде. Е, сега ще видиш, като един дърят върговете, нали? Сам ще си ходиш. Не е оттам, трябва да се върнеш още му, да. Ти това не знаеш къде да ходиш. Иска да пробвам нещо, един трик. Да, бе, чул съм за тебе. Кари, кари, кари на тази кола, по-бързо. Къде е кола, къде е кола? Насам, бе, тия крака да имах предвид. Къде изчезна? Ти в този тунел ли си тук? Чакай да видим кола. А, не мога да влезна вътре. Така, трябва да намерим колело. Страх е да влезна вътре. Да, защото нямаме лампа. О, ми го. Факул ли е там, както и се казва това на... Ти тук всичко взимай, че много вече пари имам, а ти нямаш и цент. Е, там долу имаш нещо за такова, ще махни се от към си хикс. Пресни ходиш при това ДНК. Ама то... Идем се. Скарах. Това си ти там. Не съм аз. Ай, сгуби го това тук. Не дай да се обясня. Това е ярко, че можеш така и се обясняш неща. Да, да. Прави си какво си искаш. Какво ми говори тая, бе? Какво ми говориш, ма? Всички фръснени. Чакай, ма. Пак не мога да използвам. Как ми говори? Къде е тая гума, бе? Само да ми ще фръснени. Дабни един път зад врата. Ето, не иска.
Така нещо не сме взели, нещо не сме... Ай, бе, тука е... Ай, ела, земя тагу. Турия там. Не там. Кръкче. На нея. Ей, богу. Пази се, не мога повече. Това би се наръж. Гледай бе, гледай, само ме виж сега, гледай. Бам, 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 бам. Ей, какво правиш, бе? Само ми ела, бе, само ми ела, бе. Ела ми, ела, бе, ела, бе. Стига, бе. Къде ще ходиш, къде ще ходиш? Търу, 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 бей, търу, търу. Но лечо за сгубяване с тия всичките части, дето ми слушиха. Понтюки? Пуйка. О, хеликипота! Пичо, в момента записваме 16 минутки. И вървим на 60 фрейма. Това е супер. Толкова нещо, това няма този. Оп, оп! Внимавайте, бе! Ела тук, бе, къде ходиш, бе? Къде си, бе? Името коса, бе, ще ти прасте сети. Опа! Къде си? Ето, ела тук ти. Ти на кой се пеше? Не е оттам. Не, там трябва да слезеш. Къде си, бе? Какво ми се преше интересен? Ооо, ти, колко си як, има ли смисъл? Ела тук натисни хището, бе, слезни, е тук, че ми трябваш, бе. Трябва ми ти? Да, бе, е тук натисни хището, бе. Хикс, бе. Браво, бе. Сега няма си, не можеш да се справиш сам. Дали? Еси, ще го шупи тъличкото. Аз съм толкова немощен. Що не ми го щупиш това, ако слиш, а? Ще го щупиш. Що не се качиш? Толкова много знаеш. Не мога се кача, за ли това тихо нещо? Да, нали? Чувстви се зле, чувстви се зле, чувстви се предаване. По, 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 по! Що не може? Хе, какво? Бах ти тъпото! Чувстваш ли се зле? Чувстваш ли се зле? Чувстваш ли се предава? Не, мисля, че съм зле. Слизай, това ми помага и се качи отгоре. Ма бе, какви се, бе? Не се качвам, тук ми... Виж какво пише тук. Хикс, ай, дръж хиксчето. Аха! Нали така, то не може само мат и красив, трябва малко и акъл. Ти не ми повърва. О май гот, как се качи. О май гот. Гледай какво е това тук. А, не! Това поне мога го изрежа. Надявам се. Да ги бием! Ба, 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 ба! О, бе, ей! Сте правите интересни тук, бе. Какво мислите тук? Не работите, не работите. Работете, изверги. Работете, бе, плащаме ми пари. Нещо колко пари ми плащаме. Колко пари ми плащаме, цигани. Да не работиш. Извинявам се. Ти наистина си агресивен. Ела тук. Ела тук. Може ли да натиснеш кръг? Нас ни кръг. Не мога да си нищо. Кръгче. Не мога, не мога. Добре, хвай. Ще ти показва, че си. Влиз тук в караваната. Това циганите беше. Снаручно. Джон, обича циганите. I own an island, kind of biological preserve. За това е чипуша. Spared no expense. Our attractions will drive kids out of their minds. Мисъл ти изключил от... If I could just persuade you to sign off on park, I could get back on schedule. От нашия YouTube. What a park is this? It's right up your alley. Как може да го скипнеме? Не може! Само ме дразните. Дразните, нали? Гледай за 20 минути. Той учил, ами писваме вече. Имаш 10 минути. Аз ще ви играй, като ти покажа как се прави. Стрим. Стрим? Стрим? Къде ще правиш стрим? Няма да правя. Кажа в Twitch или в YouTube? Не, да кажа как се прави видео. Той няма идея. Тоест, това ме кара да му обработваме клиповете на това. Даже... Младеж. Не базикам се, не съм. Но вече се базикаш, защото го приех лично. О,
погледни за какво става просто. Кога правихме се? Бах ти с... Играта е много интересна. Купете си. Ще направим един линк отдолу. Използвайте промокод Интересна игра. Интересна игра 10. Кво стана? Луди един път циганската. Чеш ли слепочета? Оп, ще си спусна джойстика за ритя. Що? Ми не знам. Оплаши ме с тия къде стъркаш тук слепочета. Защо си опиташ? Тига. И ние цял ден не правим нищо. Часа е... България колко ще се? 12.42. България 12.42, чек сега. Правим видео. Може от нас и опозорим? Да, защото така прави. Кой съм аз? Кой да избереш? За какво съм винаги някаква жена? Като на тези стрелник няма си повече жена. Така ли? Да. О, искаме то дядка са. Или не е това мое? Няма време. Аз се качвам тук и няма време. Ето ме. О, аз не знаех. Айде, чуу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 уooo Иска да кажа, че в принцип тези игрите на Лего са забавни. Когато не ви се спи, трябва да записвате. Защото дългът ви зове. Сега си говорят около 48 000 милиона милиарда часа. Предполагам. Кой? Тия всичките. Его, то си спусна Лего. Ама това са Братфорд за какво? Това немци са и стели тази игра? Не, това е хот-догба. Any incidents? Аз си мисля, че е Братфорд. Не, Братфорд. Your assistant's online too. Zach and Gray are here. Така. Tell her I'll be there in 5. Не, бе, сега ще е сега по-бързо. Сега приключвам видеото и приключвам с играта, ще им покажем леко всички, защото я сме изгоре вече. И пускам аз GTA, Утре ще видите и двата клипа. И Лего Jurassic World и някакъв клип, който той ще снима на някакви чужди 4 езика. Не ги знам кои са. Не, аз няма. Ще ви говоря само на български, разбира се. GTA петичка. Ще направим онлайн. Е, виж, аз с черната коса, каква е хубавица. Видиш ли колко? Коя? Та, Огин да пай с черната коса, ще видиш. Аз се гледам само, аз се гледам. О, виж колко е хубава. Виж, има чернило, има черна коса. Аз се гледам само в камерата така. Когато харесва в космоса. Ей, това съм аз. Ето виж кой той е. Той е мръсен, гледам долу на черно. Той е гадик! Гадик! О май гад, това бялото тук. Как се казваш това? Тиранозавър Рекс. Той са гекито очи. Да, той е бял, не е черно. Мангали. И ние по принцип правим, виж колко съм бил. Вижте ли? Да ми кажа, че... А монитор сети в черно, че си колко стъм. Бигър than T-Rex. Това е някакъв много вид си измислили. Тия е много по-лош, много по-агресивен, много по-силен и по-голям от T-Rex-а. И ние явно ще трябва го прибиваме. И това не може да го контролираме, това е гамото. Значи не може. О, прасчо! Как са във филма? Гледайте, филм много интересен. Филм е интересен. Да, защото филм е интересен. Точно така. Movie 4K, може да го гледате безплатно. На български мога го гледате, където си пожелаете, защото в България всичко е позволено. Не като Deutsche Deutsche. И така, приятели. Къде се? Не, сега трябва да завършим. Видеото сега приключва. Оооо! Дъбни един път и... Да, точно, че гледахте клипа. И така, шваци, много благодаря, че гледахте клипа, много страшно, много се забавляхме. И така, шваци, благодаря, че гледахте клипа, страшно много се забавляхме, играта е прекрасна.
До нови срещи, след малко момчето започва да записва този тук с многото езици. До утре. Сайонара. Добре. Чао! Чао, това вече няма да влезе.